начини. Как трябва да ти се каже по-добре? Изгубени сме тук в някаква война и от 2 месеца не съм полствал, знам така. И всичките ми приятели ме изоставиха, всички го знаем това. Не трябва да забравим, че нещо ще стане по-добре, когато се случва цялата тази война. И не искам да споменаваш моето име. Знам, че го знаеш, може би, но не знам дали изобщо си го спомняш както трябва. Изобщо ако си го спомняш, ако някога си го чувал насам, само там, нека да не знам, по-добре да не знам. И така, нека да разкажем малко за фактите наоколо. Ти нещо си се провалил в правенето на видеа, старите ти са по-добре от сегашните. Това значи, че каналът ти пропада и никога няма да стигнеш 3К. Знай го това от мен сега. И направих този фристайл, защото искам да ти кажа, че въпреки че трънищата още не са се дропнали, аз все пак ще обиждам твоето име. Нищо, че започнах преди половин година, все пак ще драгам този мой канал с поне по 20 абоната. Всички са легенди, това се знае, да. И не искам никой да разочаровам и да оставям канала и така. Защото е по-добър от твоя. Вече не знам какво се случва. Ти, Делейна, супер сили толкова много, че направо не можах да фана кога да го гледам и сега се чудя кога изобщо те са дропне. Нищо, че вече си го дропнал, не знам кога да го гледам. Защото истината е, че го гледам. Изгубен и сам, аз китам се из контента ти. И се чудя къде да отида. Защото откакто намерих канала ти, съжалявам жестоко. И се надявам никога друг човек да не минава през това. И повече абонати да няма за твоя малък канал. И гледанията ти да спрат. Нека да има шадобан за тебе, както мен. Както при мен се случи. Нека да стане така, да. И станаха много неща в живота ми за през тия половин година, които трябваше тези месеци да претърпя така трудно. Трябваше да преминавам през какво ли не, всякаква работа. Изгубих идентичността си, но все пак Tunihate Channel е точно това, което съм аз. Той е част от мен, не е като тебе с твоя малък канал, ти си съвсем различно нещо от контента ти. Нека това всеки да го знае, когато чуе тази песен, да. Той малък фристайл е за всеки, който мрази поне нещо в живота си. Защото всички мразим поне нещо едно в живота си. И не ме интересува кое. Нека просто да се знае, че за мен е точно това. Нека да се разпространи навсякъде, не само България. Това е моето съобщение, да. Моля за моите бъдещи поколения да не са като тебе, мистер Туан. Дори не трябва да ти викам мистер, ти си толкова глупаво дете. Айфонът ти дори не е твой, манячето ми иде. Дори не знам как може, ако изобщо да те глезат твоите родители с краката, дето им ги снимаш. Все още ли не знаеш миналата година какво се случи и ти ги издаде ей така. Направо може да се поста някъде, дори няма и да знаеш, маняк. Някой ден може даже да направя индивидуална песен за това и да стане нещо ей така. Не искаш да знаеш от сега, моля ти са. Кога излиза коледното чудо, чакаме от година. С този нов iPhone поне да го използваш както трябва. Или просто спри да правиш видеа, така ще е най-добре за всички ни сега. Всички ни сега.